Вие сте в моята коледна поредица. 5 коледни напитки, 5 дни преди Коледа. И сега е първият епизод как да си направим топъл шоколад, но по-различното е, че моята е с канела и ванилия. Разберете как, като изгледате до края. Първо трябва да затоплим млякото и изсипваме толкова колкото смятаме, че бихме и изпили. Няма ограничения, кой както желае. След това слагам от какаото. Слагам колкото си преценя на око. След това нанасям и моята тайна и тя е канелената захар. Прибавя страхотен вкус и аромат. След като съм разбъркала и какаото се разтвори, добавям още какао. Бавно бъркам и бавно слагам още какао. Трябва да направим така поне още 2 пъти. Сега идва ред и на самият шоколад. Него го чупа на малки блокчета, чакам да се разтопи. А ето и още една тайна. Слагам ванилия. Точно така. С ванилията ще стане уникално вкусно и ароматно. А какво по-добро от това да ни е вкусно по празниците? Напитката накрая трябва да стане тъмно кафява. Избираме си любимата чаша. Аз избрах тази с джинджифилово човече. Аз имам и други коледни чаши, но тях ще ги видите в другите ми епизоди. Изсипваме доколкото можем и накрая поръсвам с канела и с цветни пръчици. Стана много сладко, вкусът е уникален и вече определено съм в коледно настроение. Опитайте и вие, сигурна съм, че тази рецепта много ще ви хареса.